Здравейте, приятели! Добре дошли в днешния влог. Всъщност този влог ще се състои от няколко дена в едно, няма да е само днешния ден. Понеже предстоят много интересни неща, предстои ми пътуване до София, предстои ми в това пътуване конференция с Circuit Riders и съм изключително щастлива. Ако не знаете кои са Circuit Riders, оставям линкове в описанието към местата, които може да ги намерите като служение, и съм изключително развълнувана за следващите дни. Това, което ще се случва, ще има евент в София, който ще е 2 дни, ще има евент в Пловдив, ще има време за евангелизация, време за хваление, поклонение, време за общение. Така че изключително много се вълнувам и исках да направя този влог, защото искам да почна да правя влогове. Да. Сигурно никой не го интересува чак толкова това, защото по света има милиони, милиарди влогари, които си показват дните, какво правят, но тази година за мен лично започна много интересно. И като цяло за света започна много интересно тази година. Така да случват се неща в света, които са малко трудни за хората. В момента Лос-Анджелес е в пламъци и гори. Просто ви приканвам да се молите за тях. Другото, което е, лично на мен това, което ми се случи, не ми се беше случвало скоро. Защо започвам този влог с това, което ще ви кажа? Защото съм изключително разочарована. Супер благодарна съм за тази година. Даже съм брутално обнадеждена, обаче това, което се случи, аз не го очаквах. Като гръм от ясно небе ми дойде и това беше, че си поръчах един чифт Nike, които пристигнаха вчера. Вчера с една приятелка отидахме да ги вземем, прибирам се аз, отварям пакета и какво да видя? Хора! Те са тотално различни. Сега ще ви покажа това, което аз поръчах и това, което дойде. Аз поръчах този чифт обувки, този модел с моя номер. Но за мое съжаление дойдоха ето тези. Нищо общо. Викам си, добре, може аз нещо да съм в грешка, може да съм поръчала тези в последния момент, да съм си променила мнението, но аз с всичко вътре в мене помня, че аз поръчах този чифт обувки, който ви показах. И отварям си аз Gmail-а, разглеждам съобщенията, виждам съобщението от дадената фирма, от която ги поръчах. Няма да съобщавам имена. Ще ги запазя в конфиденциалност. Как се казва? Конфиденциалност? Как? Чакайте да проверя. Конфиденциалност. Това, което искам да ви кажа е, че аз проверявам Gmail-а и обувките са си тези, които съм си поръчала, тези, които съм си наумила, тези, които ви показах по-рано, но те ми пращат тези. И даже не с някакво, кой знае какво обяснение, не ми бяха пратили някакъв имейл или съобщение преди това да ми кажат, ще дойдат друг чифт обувки, може би не са длъжни да го правят. И сега всичко около правенето и връщането на тази пратка, защото аз няма да я запазя, понеже ако тук тази емблема беше бяла и ако това беше бяло, може би ще да ги запазя. Но, честно казвам, не ми харесва този сребърен мотив, малко ми е кичозно. Въпреки, че са доста изчистени, но и тук подметката отдолу не ми допада, честно казано, защото е жълтеникава и не ми харесва. Затова сега се налага да ги върна. И около връщането трябваше да хода да принтирам една фактура. Фактура, която да сложа в пакета. След това трябва да го залепя, трябва пак да ходя до акаунт. Като цяло, трябва да се постарая да направя нещо заради тяхната грешка. И сега се чудя, добре Господи, защо това се случва? Защо се случва това? Вчера имах със същото момиче, с което взехме пратката, имах изключително качествени разговори. Осъзнах, че доста често нещата, които искаме, Бог не ни ги праща във формата или в пакета, който бихме искали да са. Честно казано, аз
по-рано, преди да поръчам тези обувки, които исках, желаях такъв тип обувки, по-изчистени, бели, но се разубедих. И сега наистина си искам този чифт, който си искам да ми дойде и да си го нося. И другото нещо, което е, сега парите, които съм дала, ще трябва да чакам 14 дни, за да ми ги възвърнат. Може да стане и по-рано, но това е едно губене на време. Чакал си нещо толкова време, идва нещо различно. Все още не знам защо се случва, не знам какъв урок е това, защото аз вярвам, че всичко, което ни се случва е с причина и всичко, което ни се случва, носи със себе си някакви уроци. Мисля, нещо, което Бог ти казва в момента, че може да е зададена ситуация в живота ми, която аз оспорвам и не искам да е така, но Бог ми казва, трябва първо да приемеш белите маратонки, след което да ги върнеш, въпреки че не е твоя грешката, след което отново да си вземеш това, което искаш и вече няма да има грешка. На вас случвало ли ви след това? Преживявали сте такова разочарование, защото аз бях изключително разочарована и все още съм. Естествено с шеговитост го казвам, не е big deal, но все пак е нещо, което не очаквах. И все още се чудя защо се случи или просто е така част от живота. Така че интересно започваме този влог. Ще видим докъде ще стигнем. Тази година лично аз избрах да се храня малко по-здравословно, избрах да тренирам и наистина започнах да правя стъпките към това. Така че ще се радвам днес да ви взема на пазара с мен, да видите какви аналози на вредната храна реално аз си купувам и какви неща си взимам от магазина. Днес ще направим една от любимите ми рецепти за ориз с зеленчуци, която съм правила някога. И така. Така, приятели, навън валеше, върнах се благополучно вкъщи. И сега ще ви покажа какво купих за следващите дни. Така, първо започваме с нещо сладко, мое много любимо. Тези течни шоколади на Петър, защото са изключително добри с... Те са органик, веган, без палмово масло и с кокосова захар, която аз използвам вече от една седмица, откакто започнах Данаиловия пост, който правя всяка година, 21 дни пост. Не ям рафинирана захар, но ям кокосова захар, кокосово масло, кокосово мляко. Така че това е първото нещо, което си купих. Следващото нещо, което си взех е чери домати, защото ще правя едни фусили с чери домати и песто, което песто не купих, но ще купя. Обещавам. Следващото нещо е ето това фъстъчно масло на Хармоника, което е с парченца фъстъци и също е биоорганик, без добавена сол и захар. Перфектно. Страхотно. Точно такова, каквото искаме. Това аз го използвам за следобедни закускици с ябълка, с тези оризовки, които се продават по магазините. Имам такива два пакета вкъщи, така че много обичам с ябълка и с оризовка. Това ми е любимия craving snacks. И също така го използвам и за салати. Правя дресинги за салати с фъстъчно масло. Понеже съм изключила от менюто си и прясното мляко, съм си взела едно пътемово, което мисля, че ще ми свърши доста добра работа на Alpro. Тук не правя реклама на тези продукти, просто казвам какво аз обичам и какво аз използвам. Взех си и кафяв ориз, който ще използвам за моята рецепта днес и може би за бъдещи такива, защото се препоръчва по-скоро кафяв ориз за този пост, отколкото бял. Ето ги фусилите, за които казах, че ще ги направя с песто и чери домати. Взех си още 2 авокадота. Ето тези ягодки, колкото и да не има сезона в момента, ще ми трябват за закуската. И 2 банана.
Няколко часа по-късно е и аз посвърших някоя домакинска работа. И сега съм готова да си изготвя ориза, за който ви приказвам от сутринта. Пуснала съм пералня, искам да се извиня предварително за шума от нея. Вярвам да не е проблем, така че нека да продължаваме напред. Едно от нещата, които вече съм си направила предварително, е да си подготвя всички продукти. Нарязания лук, нарязаните броколи и нарязаните гъби и добре измитият кафяв ориз. Също така ще ни трябва сол, черен пипер, чесън на прах, дафинов лист, на баба ви червения пипер и на баба ви лютите флейки. И сега нека да започнем да правим рецептата, като първо си намазняваме тикана. Включваме го. Аз лично ще използвам кокосово масло да изпържа или по-скоро задуша продуктите. Така че си взимаме една лъжичка и си слагам в котлона, който вече се чува. И чакам докато се разтопи. В зависимост от вашите предпочитания за какви продукти да използвате, можете да използвате и други зеленчуци, можете да използвате още зеленчуци към това, което аз съм приготвила. Сега ще ги прибавим след малко броколите и гъбите към тикана, а лука ще го оставим да се готви с ориза. Circuit Riders! Айде, виждаме се там! Само да се подхлъзнем. Няма професор. Да. Моето име е Юлия. We're so honored to be here. И сме много почетени да бъдем тук на това място. We are a team of 17 people. Ние сме тим от 17 човека. And what we do called Care to Love. И това, което правим, се казва Care to Love. I found that the most fulfilling thing in life is giving everything to Jesus. I was changed when I encountered His love. He set me free.
shattered my excuses, and made me a messenger. So, whoever you are, take this as your sign. To do something bold, Искам да направите нещо дръзко. and I want you to lift your hand И ще ви помоля да издигнете ръка. in response that you want to receive Jesus. В отговор, в отклик на това, че вие искате да приемете Исус. Jealous for me. He loves like a hurricane. I am a tree bending beneath the weight of his wind and mercy. It's not in a feministic way. Но не е по феминистки начин. Our hearts Нашето сърце are to empower women, е да помогнем на жени, to show that there is a lot of purpose and love for our lives. This gift card, Искаме да подарим на някой тази карта за подарък, but in order to receive the gift card, но за да получите, only one person can get it. We all are family, ние сме всички семейство and I believe that God wants to speak to all of us. и аз вярвам, че Бог иска да говори на всеки един от нас. Harsh, but it's true. I'd be lying if I said the world's. Come on, my soul. Oh, don't you get shy on me. Lift up your song. 'Cause you got a lion inside of those arms. Get up and praise the Lord. Okay, so usually how I write music is I will like get a concept idea maybe, or I'll just like build emotions like that. Accent, okay. That's why I got. Така, вече на следващия ден сме. И последното нещо, което ще направим, може би за този влог, ще видим, но мисля последното нещо да направим тези прочути фусили с песто и с чери домати, за които толкова много време ви говоря. Не успяхме да ги направим с моята приятелка, защото ядахме на мястото, на което беше конференцията ни с Circuit Riders. Но сега ще я направим. Това, което ще ни трябва е песто, конкретно аз използвам това. Можете да го намерите в почти всеки супермаркет. Така че това е най-любимото ми песто на света. Може би има и по-добри пестота, но това за сега ми е фаворита. Чери домати, ето тези фусили. Една тенджера, в която ще си налеем водата. Изглеждам като Рапунцел. И една купа. Толкова е лесно. Буквално не ви трябват дори никакви подправки. Пестото е достатъчно подправено, достатъчно солено. Ако на някой не му е достатъчно солено, може да си прибави случица. И нека да започваме.
макароните да се сготвят. Искам да ви разкажа малко за Circuit Riders и реално събитията, които имахме с тях. Бяха страхотни, уникални събития. Едно от тях се казва Brave Love. Събитие или евент за жени, за насърчение, кои Бог казва, че сме и как Той ни вижда през Неговите очи и как взаимно жените да бъдем като сестри и наистина да се насърчаваме, да си помагаме, да се превдигаме и да се държим една с друга така, сякаш сме си много близки. Аз, честно казвам, купнея за такива приятелства от много години и от много години се моля за такива приятелства и сега в момента мога да кажа, че имам едни от тези приятелства, които са супер чисти, супер изпълнени с искреност, истина, хора, на които мога да се доверя. Тези жени на вяра, тези момичета, тези подрастващи жени на моята възраст и съм толкова благодарна и благословена от Бог. Също така има и евент за мъже, който е едновременно с евента за жените, но просто двете групи са разделени. И евента за мъжете се казва Men Who Leads и със сигурност изгражда мъжката идентичност, изгражда мъжете като мъже на Бога и мъже, които наистина да знаят позицията си в Бог и мъже, които наистина да отстояват, да са смели и с наистина добър характер. Това правихме вторите дни от събитията в определените градове, в които бяхме. Насърчавам ви в следващите години. Със сигурност ще има още евенти на Circuit Riders в България. Аз съм наистина много благодарна да ги познавам, да познавам част от тях и да ги имам като приятели, защото наистина тези хора са една друга порода хора. Малко ние българите сме по-дистанцирани, по-си подбираме хората, не сме толкова свободни да изразяваме себе си автентично и искрено и да просто да бъдем себе си и да не бъдем хора, които живеят в страх от това как другите ще ги приемат. Наистина това са хора, които са свободни, които са разбрали идентичността си в Христос и които знаят кои са със сигурност. Така че много ще се радвам да в следващите евенти да се видим там и да бъдем заедно. Ако имате въпрос и сте видели това, което е на носа ми, това не е истинска обеца. Все още. Но кажете ми какво мислите, харесва ли ви, лично на мен много ми допада и аз бих си го направила наистина. Но за сега съм решила просто така да пробвам с една изкуствена, да видим дали ще свикна. Честно казвам, не усещам на носа си. Не ви приканвам да го правите. Това е много индивидуално и просто помислете си, молете се преди да направите тая крачка, защото наистина това нещо ще ви остане белег за цял живот, ако го направите. То и сега въпросът е, когато настъпи момента, в който вече няма конференция, няма уикенд, в който си имал такива преживявания или пък цяла седмица, в която си бил някъде на почивка и се връщаш и си като, о не, отново започва ежедневието, отново започва рутината, отново започва едно и също, нали? Какво да правя с живота си от тук нататък, нали? Но не трябва да е така. Трябва да сме супер обнадеждени, че във всеки един наш ден, в ежедневието ние трябва да се забавляваме даже още повече, отколкото на тези евенти, на които ходим, на тези концерти, на които ходим, на тези конференции, на които ходим. В смисъл, нека това да не бъде просто една рутина, в която сме натоварени с някакви неща и се чувстваме, че все едно правим нещо, ама няма много смисъл това, което правим или... Да, просто ви насърчавам. Със сигурност аз все още се боря с тези мисли и с това наистина да правя ежедневието си
интересно, въпреки че понякога не е чак толкова интересно, но да намирам малки неща, за които да благодаря всеки ден. И когато ние сме благодарни, когато ние отдаваме благодарността си на Бог, наистина нашите животи изглеждат по съвсем различен начин и нашия майндсет се променя. Чрез благодарността ние ставаме наистина едни хора, които отиват на едно ново ниво. Така че ви насърчавам с това и нека се върнем към макароните, защото завряха. Ето ги нашите сварени макарони. Това е нещо, което ще направим. Да сложим пестото директно в тенджерата, за да може хубаво да се разбъркат. Ще сложим и доматките и чак тогава сипваме в купата. Взимаме си една лъжица и си слагаме толкова колкото душа ни иска. Сега ги присипваме в купата и сме готови. Ето така изглеждат. И ако искате да си сложите и малко пармезанче отгоре или кашкавалче, сте добре дошли да го направите, естествено. Но просто аз не ям млечни. Затова не съм сложила нищо такова, но това е достатъчно хранително и ще ме наяде. Но сега аз ви казвам чао, защото това е края на влога и благодаря ви, че бяхте с мен. Ще се видим в следващия влог, надявам се много скоро. Чао!